гостеете на тази дама, която се казва Ела с букета да се снимаш с нашата Булка. Страхотни сте. Следващата сватба ще е нейната, въпреки че има още малко. Така, а сега какво се случва? Хюлия има още един букет, който иска да го даде лично на своята сестра. Аплодисменти за нея! Това са много сладки моменти, страхотни сте. А сега Джулиет. Дурбе, дека. А сега Джулиет, хвани своята прекрасна съпруга и заповядайте горе до вашата красива сватбена торта. Кумовете, заемете местата до тях. Скъпи младоженци, колкото красива и сладка е вашата торта, толкова красиви и сладки да са моментите ви в съвместния живот. Нека рози да обсипват пътя, по който ще вървите от нас нататък. Разрежете вашата торта, пожелавайки си много щастие, много любов, много деца, много пари, всичко в много. Аплодисменти, скъпи гости! Отрежете си едно парченце. Bells getting licked.
ses görsün, darısı bekarların başına olsun. İnsanlar vardı, özellikle bir insana bir insan buraya gelsin.
Não vamos passar.
acıyma. Yeter bu benim böyle. Zafer Ay Korozov spesyalno. Zafamilya Korozov spesyalno. Hayda! İlay Sedanski. Yo, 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 yo.
Hemen sağ olsunlar Varos'ta. Thank you.
Thank you.
dinlenin sonra gene. Fahriye denler, üzeri cemiyete sağ olsunlar, var olsunlar. Evet kızım. Mestan Agam'ın ailesine 200'de sağ olsun, var olsun. Nefise teyzesinden yüzler sağ olsun, var olsun.